Сега мой гост е Любомир Попюрданов от Асоциацията за алтернативен туризъм, освен това от Асоциацията на планинските водачи. Водачи, а иначе кандидат за депутат. Кажете, първо, тъй като точно говорим горе-долу, зимния сезон завършва, очертава се, ще говорим и за туризъм, и за това как развитието на регионите може да бъде подпомогнато, но какво се очаква като финал на зимния сезон и началото на летния? Това е един такъв традиционен въпрос. Ами, зимния сезон все пак се влияе от снега. И видяхме, че всъщност има сняг в Пампорово. Много малко има в Витоша. Сега май че вална нещо вчера, ония ден. Но без снега всъщност туристите идват за ски все пак. Но мога да кажа, че в този сезон много хора, които вече откриха извън пистовото каране, откриха снегоходките, напълниха планините, независимо от това дали има или няма работещи ски съоръжения. Това е нещо, което започва по време на COVID и продължава. И всъщност много малки селища край големите курорти всъщност изключително живеят от тази алтернатива в зимни сезон. Но все пак зимния сезон е много важен. Другото нещо, което черта е, и което очакваме да се случи в летния сезон, че действително трябва да свикнем, че руският пазар тази година, може би и следващата година, няма да е пазар за България. И трябва да определено трябва не само да преориентираме, но да с друг продукт да излеземе на световния пазар. Не може да продължаваме да очакваме, че хотелите ще се пълнат по начин, по който са се пълнили преди COVID. Балкан туристските модели. Това е приключено. Модели. И колкото по-рано го разбереме, толкова по-добре, защото нашите съседи са го разбрали. Кои имате предвид? Всичките ни съседи са го разбрали. Развиват зелен туризъм, развиват специализирани, развиват неща свързани с вино. Изобщо и търсят пазара си в Европа, в САЩ, в Япония, в Австралия. Изобщо, ако щете, в арабските страни, в богатите емиратства и така нататък. Ние продължаваме да искаме тук да имаме руски туристи, че украински тази година това нещо няма. Хотелите няма да се напълнат с украински бежанци също така, т.е. и които държавата да спонсорира, т.е. и това няма да се случи. Така че трябва действително да погледнем по един нов начин към нашето маркетиране. Говоря за бизнесмените, които са хотелиери, защото те действително, това е което предлагат. Туроператорите са по-мобилни, имат повече възможности за демарш. Иначе България присъстваше доста, така, на доста изложения. Мисля, че самите представяне на тези изложения като визия не са толкова лоши, но нашият туристически продукт продължава да е моногамен. Той продължава да бъде сняг или пясък. И това нещо, сравнение и липса на емоция има в него. Присъстваме на тези изложения без емоция, без страст, а нашите съседи... Но защото това е функция на държавата. Каква е емоция някъде... и страст един държавата? Един предприемач се бори за своите услуги, за своята стока или за нещо друго. Той влага страст. И не може, бих казал, че не е само държавата. Държавата не може да накара хотелиерите или туроператорите да бъдат усмихнати на това изложение и да създават шоу, да бъдат... Не, те там, нали? Господин Попиронов, те там са, във всички случаи са усмихнати. Не са много усмихнати. Там е дори работа. И там ли? Защото проблемът е, когато не са усмихнати на хотелите си. И там не са достатъчно усмихнати. Тоест, вчера някой каза в... Държавата това, не е само в Снощи, Спас Митев в това студио каза, че държавата трябва да се свие до абсолютния много минимум. Гледахте ли го? Да. Говореше за туризъм. Той точно това каза, че няма нужда да има Министерство на културата и Министерство на туризма. Ако и в Франция да има Министерство на туризма, но в Гърция май няма Министерство на туризма. Но пък в Турция има Министерство на културата и туризма, което също е интересно. Питам ви това, защото наистина голямата тема, големия въпрос за ролята на държавата е съвсем друг. Но тъй като споменахте за бизнесмените, за хотелиерите, които имат един хотел, нали? Какъвто и да е, като интернационал някога във Варна. Верига, да, така, какво да прави този бизнесмен, ако приемем, че той наистина е кадърен и иска да се развива? Кой може да му помогне? Кой държи формулата за промяната на този Балкан туристски туризъм 30 години по-късно в България? Първо трябва
първо трябва да кажем, че имаме български пазар и всъщност, ако ние продължаваме да гледаме на българския пазар по един недоверчив начин, да му предлагаме ерзац услуги, нали, да му казваме, че в момента хотела е пълен, а всъщност той е празен, нямаме към него едно специално отношение. Този български пазар, който, на който се радват турските и гръцките хотели, т.е. това отношение не е печелившо. И ние трябва да го гледаме този пазар като един изключителен резерв и един потенциална възможност. Оттам нататък всеки хотел или всеки бизнес трябва да реши с какво ще атакува. Но не може да продължаваме с старите рецепти да работим. И бих казал, че това, което може да направи държавата, примерно, е да въведе една начин повече да не се строят нови хотели. Това също каза, между другото, вчера. Мисля, че той го казваше вчера Спас Митев. Да, Митев. Трябва да кажем, нека да правим къмпинги, нека да правим атракционни неща, нека да развиваме, да погледнем как да развиваме нашето културно наследство, как да действително да направим музеите интересни за децата, където те не са интересни. Изобщо да развиваме целият потенциал на нашето природно наследство, на нашата кухня и край това нещо хотелите ще се напълнят. И дори да с български. Това трябва да го. Това е работата именно и с регионите. Те работи могат да се случат и с регионите, могат да се случат и с общностите на тези професионалисти. А те всъщност, аз днес четох, нали, какво са си писали хотелиерите, ресторантьорите към политическите партии. Ами те искат всичко, нали? И всъщност тяхното искане към партиите за ангажименти е повтаряне на всичко, което са получили по време на ковида, преди ковида, искат то да продължава и след ковида. А ние не знаем те какво са готови да дадат, нали? Според мене, ние трябва да приветстваме едни активни, проактивни хотелиери, които примерно създават нов продукт. Това е, което ние искаме от тях. Искаме хотелиерите да знаем, че сивата икономика е по-малко, че работните заплати са, хората са добре платени, не разчитат на бакшиши, за да останат и имат реално кариерно развитие. Това са неща, които са свързани с промяна на продукта и действително от страна, която е на дъното на цените в туризма в Европа, ние трябваше да го направим по време на ковида, трябваше просто да преместиме цените си нагоре и да кажем повече, ние не сме лоу кост. До цени. Въпросът е и до продукти, до цялостно изживяване. Да, това изживяване го нямаме. И какво се предлага сред повишените цени? Нека защото, да кажем, като говорите за регионите, нали, покрай тази история с Илон Мъск, какво страхотно оживление имаше, че ще отиде в един страхотен ресторант в Белоградчишко. Нали? Много красиво място. Този ресторант го знам. Идеята ми е, че какво става какво с регионите? Ще мине обаче? През какво ще мине? Да. Нали? Какво става с регионите? И регионите, това е всъщност реалната възможност България да отлепи. Тя не е в София, защото София продължава, диспропорцията между София и регионите продължава да расте. Ние и заради самата София трябва да наистина да сложиме бемола върху регионите. София не може повече да расте. Няма място нито за вода, днеска сме деня на водата, нито градоустройствено нашия град може да понася повече. Трябва да развиваме връзките с регионите и да дадем действително нещата, които са възможни. А това са действително сериозни инвестиции и с европейско финансиране, и с национално, разбира се. И в рамките на следващите 4-5 години могат да се очакват по 25 милиарда практически евро да влязат в Северния и в Южния. Действително на север да отидат реални възможности за инвестиции. И те обаче да бъдат разпределени не между приятелски групировки или фирми, а всъщност да бъдат в това нещо въвлечени местните хора, техните инициативите в тези кметства, в тези общини. И всички да получат, не да получаваме само едните или другите. Нали, ще имаме избори, но нашето разбиране е, че трябва. Не може да получим щастие, щастлива България и щастливи хора, като те да са само в София, някакси в един, и то някаква част от София. Трябва да помогнем цялата страна да се въздигне. Това става и с много други средства. Какво казвате на хората, че пари има по европейските програми за развитие на регионите? Както и бюджета има пари. И бюджета има пари, но въпросът е хората да се усмихнат и да повярват, че могат да получат помощ за да развият продукт, какъвто е ето там, край Белоградчик, въпреки че там е съвсем друга, нали, историята. Там е много висок клас. Там е ландшафт, между другото. Освен високия клас, защото той е работил и в Мишлен, този ресторантьор. Ние, примерно, в
трябва най-после да сложим в България да кажем, че ландшафта е нещо важно. Представете си в Белоградчишките скали да този ландшафт да не бъде запазен и да почне да никнат още хотелиерчета, хотелчета и разни кулички, нали, защото някой може да си ги построи. Не, това не може да продължава. Аз бях в Италия сега в Амалфи, бил съм в Чинкве Тере и ти си бил, предполагам, в Тоскана. Ми, този пейзаж там е класиран. Той е класиран като културно наследство и хората продават културно наследство. Продават този регион с виното, с храната. Ние имаме такива региони, имаме такава кухня, имаме традиции, знаете, имаме световно, културно, нематериално наследство. Оптимисти сте, завършваме, че оптимист. Това може да бъде постигнато. Това са работещи неща, в които практически държавата просто трябва да отвори, да създаде необходимата кампания, защото сега са давани пари на конкретни хора. Дори и Натура 2000, всъщност не, 10 години говоря, нищо не се направи за Натура 2000, а влязаха едни пари и хората не знаят, не можаха да разберат стойността и значението на наследството и ти да си до него, да имаш бизнес до него и реално да осребриш своят бизнес чрез тази възможност и тази близост.